Пресъздаване на музикални изпълнения. Музиката съпровожда песните и танците в празничните ритуали на всеки един народ. В българската фолклорна традиция обаче се свири и пее не само когато се празнува, а и когато се работи. С животните на паша, на нивата по жътва, по седенки и беленки. Така се е родила поговорката «С песен трудът е лесен». Народните инструменти, които огласяват Смядовския край, са популярните в цяла България гайда, кавал и тъпан. Характерното им звучене в района на Смядово се определя от автентичните мелодии и песни, в които се усеща свободолюбивия дух на хората от пред Балкана. В миналото местните кавали на Гичо Беджеков и Еньо Иванов, Иван Рачев, Димо Донков и други са огласили площадите Биикам, Железа, Ламбов кладенец и цялата околие. Звучната гайда на Стоян Димов, Кольо Татаров и Иван Дилиламбев са събирали мало и голямо на вечерник. А тъпанът на бай Калин и Божан Йорданов са давали сигнал за начало на всеобщото веселие. Бай Димчо е гайдар от първата инструментална фолклорна група към Смядовското читалище, създадена в началото на 60-те години на миналия век. Повече от 50 години той е активен участник във всички събития, които представят тукашната народна култура. Най-скъпите му спомени са от националните събори в Копривщица, откъдето ансамбълът на Смядово Бяла Неда винаги се връща с награди от надсвирването, надпяването и надиграването. Токсмо. Тук е малко. Кавалът е може би най-старият музикален инструмент в света. Името му у нас идва от турски и означава дълга дървена свирка. В началото се използвала най-вече от овчарите да събират с нея стадото, но мекото и топло звучене постепенно я превърнало в инструмент за творчество. И макар да изглежда лесно, всеки, който опитвал, знае, че свиренето на простата дървена тръбичка с дупки изисква много умения. Затова кавалджиите винаги са били на голяма почит сред съселените си, а кавалът е възпят във фолклора заради медения му глас, който се чувал отдалеч и разказвал вълнуващи истории за любов. Днес младите кавалджии от Смядовския фолклорен ансамбъл продължават да свирят автентичните мелодии от своя край и така вливат в гласовете на сегашността красивите приказки от миналото. Разбира се, и днес никоя веселба не може да мине без тъпана. Той задава ритъма на песните и хората, разиграва сърцата, защото самият той е силното и пълно с живот сърце на народната музика.